Хора, познайте какво ще правим днес от чалендж. Имате 3 секунди да напишете долу в коментарите какво ще правим днес за чалендж. Написахте ли? Познахте ли? Отговорът е дъвки! Спри на пазо. В днешното предизвикателство ще оценяваме дъвките по вкус от 1 до 10, като ще записваме на таблото. Тази част Лея ще записва своите оценки, в тази част ще записвам аз. С коя от всички да започнем първо? Тази, която държиш на ръката. Тази на мен ми прилича малко на крем против слънце. Има капачка, отваряме. Я да видим сега какво има вътре. Изглежда ми на паста. Изглежда ми на паста, очупвам от нея. От 1 до 10 давам абсолютна 0. Ужасна е. Добре. Сега хора, като бяхте Калин, как така даде 0 от 10, да видим приготвящешнятко, с дето малко се притеснявам. За мен не би било, като казах, паста за зъби. И то се имам чувството, че ям крем против за слънце за тен. И колко е? Това все едно да кажеш много тъпа джовна дъвка. Толкова ще изям. Какво да направя, да мога да я стисна? Доста здрава пластмаса. Това е стара дъвка от 90 и аз давам 2 до 10. Спри. Следващата дъвка, която ще опитаме, показвам на камерата, е кръгла синя и се казва, въобще не мога да прочета, Double Gum. Казват и странната дъвка, отварям. Има формата на синьо топче, показвам. Да видим сега. Ще ми щупи зъбите. Много е корава. Има вкус. Има вкус на... Много е гадна. Значи не оценявам на 0. Но 0 и на 0. Мале се едно за първи път ядеш. Се едно си новороден. Сега хора, като отново 6 пъти 0 написах. Аз останалите 2 тук, не отгоре. Средата и надясно ги написах, защото това и се забравям. И като виждате, много искам да опитам тази дъвка. Като гледам, че повечето дъвки, които имат съдъчица, са може би някъде измислени 1970 или 80 или 90 или коя си. Спирай! Хора, трябваше да взема ножиците, моя силен нож, жичка и на 3 опитваме дъвката. И аз ги оценявам 10 на 10, 10 на 10 и 10 на 10. То стана 16. Готово. Спирай. Следващата дъвка е някаква мам, която е с блокс. Отваряме. Тя е мала. Мала, отваряме. Използваме всички налични тук ногти, които имаме. Отваряме. Взимаме пакетче от нея, което също трябва да отворим. Показваме на камерата. Айде, най-накрая ще отвориме. Най-накрая ще отвориме. Голямо отваряне стана тук. Да, показваме. Тази дъвка повече прилича на бомбон. Опитваме я. И от друга ли от такова има? Не. Да, опитваме.
На вкус е добре, но повече има вкус на бомбон, от който могат да ми паднат бомбите, затова слагам един път 2, тук е 3, защото е приятно на вкус, и тук е на 4, защото после става киселичка. Добре. Сега хора, като тук-що, когато снимах, разбрах, че имаше част, че е оценен от Харибо, дето сме любимите меченца. И тъй като, честно, доста пъти съм ги пробвала в ТТВ, но в ТТВ, докато пристигнат в Германия, т.е. са направени от Германия и пристигнат до ТТВ, не мога да кажа дъра бъде 100 дъра. И сега от софиянската бомбонова дъвка еди какво си дъра бъде 100 дъра и на 3 я пробваме. 3, 2, 1. Добре ли си на вкус? Аз бих му дал 5 от 10. На вкус 10. Ставам 16. 10. И на оценяване 8 от 10. Спирай. Следващото ще са кисели бомбони. Ще видите на камерата, че има 2 вкуса. Точно е така. Чакайте, че ми е трудно да отворя. Отворих. Мачколоновите дъвки кисели. Много са кисели. Които трудно се отварят. Отворих им. Слагам в устата. Страшен киселоч. Обаче много приятно. Много ми харесва. На вкус давам 10. На оценка давам 8. А на вкус, втори вкус, давам 7, но е много приятна. Добре. Сега хора, да не ви обърквам, че трябваше да погледнем хиляда да започвам. Много обичам, първото, което много обичам е да ям кисели дъвки бомбони. Второто, аз даже дори ако ги смуча, издържам 4 часа. И втория път калено 1 милион. И 3, 2, 1. Всичко 10. Следващата дъвка, която ще опитаме, е като розовата, но зелена, така нареченият зелен шок, или както викахме на времето, зеленият крушум. Ще видим дали е толкова люта, кисела или може би горчива. Отваряме. Слагаме в устата. Страшен киселак. Ужас. По-кисела от розовата. Но ми харесва. Тук давам 9. Тук давам 8, тук давам пак 9. Добре, тази до момента най-много добре. Сега като е дошъл моя ред, виждате, че е същата, нали, Калей ви е показал. И дали ще бъде кисела, горчива или люта. Защото на повечето бомбони в тетевенски, докарани от някаква еди коя се държава си, са люти и горчиви. И на 3. 3, 2, 1. 0 от 10. 0 и 0. Така, сега ще опитаме кралицата на дъвките, така наречената Bubble Strawberry или дъвка с ягоди. Трябва да отворим внимателно. Отваряме. Вадим. Малко наподобяват на дъвките идеал от моето детство. Розова ядим. Много приятна мекичка. По-бързо оценявай. 10 от 10 от 10. Yeah! Добре, сега като пробваме тази дъвка, знаете,
че съм съвременен човек, като гледате, че съм все едно на 7:30. И не съм толкова приготвена на 3. 1, 2, 3. Аз бих и дал всичко от 3. 3 и 3. Спирай. Следващата дъвка, която ще опитаме, е синя бабъл, която се казва Tangle Painter. От това може би отцветява. Що ме Painter? Няма да видим сега. Отваряме душмански. Кое ли отцветява? Дали няма да ми отцвети зъбите? Или може би нещо друго? Ето, мали. Като гледам, може би май се повтаря на цвят. Не ми харесва. Двойка и двойка. Сега хора, мисля, че на тази бабашка дъвка, мисля, че са на различен цвят, като виждам от опаковката. И дали познаеш? Може би не. Може би са направили се едно в Америка да струва $3 и 20 цента и да ти да очаква да й се падне шарен цвят от дъвка, а не само син. И от втората казва нищо, айде, пак се е повтарена, няма нищо. И последната се разпалаква, че е синя. И раз, два, три. Not bad. Бих оценила 8 и 8. Следващата или предпоследната е така наречения орбит ягода, показвам. Може би сте опитвали. Уж е ягода, пък всъщност е бяла със синьо. Опитваме. По-бързо оценявай. Тази ще е 10 от 10 от 10. Сега хора, като пробваме орбит, за жалост няма как да ви го покажа, защото се отлепило и името и тази пана. За жалост трябва да изхвърлиме. И тази поне е жива. И 10 до 10. Последната дъвка в нашия челендж се казва Airheads или въздушна глава, която е направена от сини боровинки. Отваряме, винаги отварянето ми е трудно. Успях, леле, тази е някаква много специална. На какво прилича? Прилича на... показвам, виждам, я да видим, половина трябва да изям. Въобще не ми харесва. Има вкус на лепило. 0. И сега хора, последното оценяване за челенджът или за видеото и остана тази дъвка и мене. И на 3, 2, 1. 5. И 5. Спирай. Дъвки! И не забравяйте хора да се абонирайте, лайкнете, коментирайте чак отдолу някъде и не забравяйте камбарийката за бутон, която ми омръзна да я казвам камбака, а камбарийка. И чао!